Здравейте, тук си с нашия подкаст. Поканил съм Никола Банков днес тук да обясни малко повече за фирмата и неговата идея. За какво става въпрос? От 108 училище с предприемачество като профил, 11 клас правят учебни компании, в които осъществяват фирмени действия. И днес ще разберем точно какви фирмени действия осъществява фирмата на Никола Банков. Здравейте, господин Банков. Здравейте на вас и на вашата публика. Имам като за начален въпрос, няма да ви питам нормалните неща, като откъде сте, кой град и подобни. Мисля, че хората ги интересуват за вашата идея повече. Какво стана въпрос? За финансова грамотност или образование да имате. Та откъде тръгна всичко? Значи точно така. Идеята е свързана с направата на приложение и сайт за финансова грамотност. Честно да ви кажа, нещата тръгнаха така малко по-хаотично, но с доста така проучвания, да ги наречем, говорене с наши връстници, учители от други училища и така нататък. Стигнахме до заключението, че те не могат да борават със своите пари, които родителите им дават, като джобни, така да ги наречеме. Задал съм въпросите, такива пълно акции, облигации, инвестиции и така нататък. Не могат да ми отговорят, даже хора доста по-големи от нас. И затова ние решихме да направим нещо за финансовата грамотност, реално, за да може да ги ограмотим, защото според мен лично е много важно всеки един човек да може да си борави със своите лични средства по правилния начин. Много съм съгласен с вас, Банков. Други ми въпрос е, вие сте във фирми, доколкото разбрах, имате две фирми в учебни компании в един клас, понеже са два класа, нали? Точно така, да. Вашата точно как се образува? Първоначално трябваше да сме, принципно 3 фирми от клас или от двата класа, общо 6 фирми, но тъй като гласувахме и все пак, нали, кворума беше за 2 фирми, решихме да сме 2 по 13 човека. И аз като управител, момчето зад камерата Мартин Улов, шаут-аут за него. Поздрави. Той е управител на човешки ресурси. Имаме управител на финанси, производство и на маркетинг. И към тях има между 2 до 4 служителя. Супер. Мен ми е много интересно, понеже хората имат различни виждания за нещата. В фирмите как всички решихте, че това ще е нещо, което ще правите? Реално, първоначално бяхме доста хаотични спрямо на това каква ще ни е идеята, защото нашата учителка ни предлагаше доста по-различни варианти от това, което наистина беше, а и самите, така да ги наречем, караници, несъответствия между самите колеги във фирмата и така нататък, доста пречиха на самите неща и на целия процес, но чрез гласуване и пак, разбира се, кворума най-вече, тъй като, нали, сме ООД, т.е. дружество с ограничена отговорност, и решихме това да ни е идеята. Добре, значи така сте го решили, но как всички се съгласявате, че това искате, понеже пак има хора, които примерно искат да правят нещо различно. Как сте ги убедили? Реално не сме убеждавали никой, просто цялото нещо стана чрез гласуване и нали, гласуването беше ключовата част и другото нещо беше доста говорене и така един вид разубеждаване на другите хора. Да. И някои, разбира се, направиха компромис, тъй като по-голямата част от фирмата бяхме съгласни да правим точно това нещо за финансовата грамотност. Сега вече за идеята самата, как виждате да просперирате, понеже вие искате да направите и сайт и приложение, което не е физически продукт, не може да го купите, което е от една част хубаво, но от другата, примерно по-възрастните хора, как ще ги убедите, че искат това нещо да го купат? Реално, първоначално ще използваме, така да ги наречем, безмислените, в кавички слагам, разбира се, часове на класа, в които повечето ученици нищо не правят реално. Ползват ги така, примерно да си говорят с класната или за отсъствия, забележки и така нататък. Първоначално ще е като да го наречем инициатива лекичка, примерно на местна база, примерно да кажем сега в Дружба, нали, район Искър. Ще отидем в някои училища, ще си представим идеята на учениците, на учителите, те след това могат да разкажат на родителите си от първи до най-вече до 8 клас, но разбира се, може и всеки един човек да се образова, ако иска. И се надяваме да се заинтересуват малко или много на това, тъй като те сами ще разберат, че наистина нямат тези знания, не могат да борават така, както трябва с парите си и начинът, по който ние ще им го покажем, ще е много по-добре за тях като цяло, защото те по този начин ще могат да си позволят малко или много повече неща от това, което са имали това преди и са могли да си позволят. И също така или да спестят, или да инвестират и така нататък, което ще им донесе допълнително доходи реално и приходи.
Много ми е интересно откъде дойдохте с тези заключения, понеже да, от обща култура може да се знаят някои неща, но вие сами казахте, че и дори възрастните хора в България, което е много голям проблем, не са финансово грамотени. Точно така, това нещо сме го проучили, реално, както ви казах и в началото, най-вече на местна база, тъй като не сме много разпространени за момента. Говорили сме с ученици, с техните родители също така. Аз имам познати, които родителите им са добре финансово грамотни и те включително пръскат парите си за каквито да сетте простоти и така нататък, не мислят за напред. Той казва, там е, съм фърлям парите, какво ще да става, нашите ми дават и така нататък, което според мен като човек, който все още не е пълнолетен, не мисля, че това е редно, защото тези пари се изкарват доста трудно, реално. Така е. И според мен човек трябва да си прави някаква сметка на това как си харчи парите и за какво ги пръска, така да го накажем. Добре, как се осъществява това нещо? Как правите приложението? Как правите сайта? Откъде взимате, черпите информация, най-важното? Значи сайта го правим ние. Хора от фирмата, най-вече отдел маркетинг и част от финанси се занимават с това. А приложението сме намерили наш, така да го наречем, познат, нали, приятел, с който се запознахме и той е програмист. Шаут-аут и за него и за неговата фирма. И той ни прави приложението на така доста ниска и достъпна цена за нас, тъй като все пак при нас бюджета е малко късичък, да го наречем. Много лов за тия хора, много лов. Да, и благодарим много за това, че те ни помагат за това нещо. Откъде черпите информацията, пак питам? Информацията е така... И дали е достоверна, най-важно. Разбира се, най-вече, както ви казах, интернет, проучвания, доста така статистики за спрямо това, спрямо анкети, които се правят примерно в сайтовете, сигурно на вас ви излизало и на вашите аудитори си мисля някакви анкети, примерно дали смятате толкова, че сте умни, дали това е IQ, дали сте добре финансово грамотни и така нататък. И ние първоначално в нашия сайт имаше такава анкета за потребителите, в която те да отговорят на така доста лесни и базови въпроси, ако питате мен за това как да си управляват парите и финансова грамотност, и спрямо цифрите ни показаха, че не са добре нещата. Наистина въпросите бяха 10 към 60%, под 5 имаха, което само може да ви наведе на мисълта. Много интересен... Това е двойка в училище, само това ще кажа. Да, точно така. Това не е добре. Много интересен въпрос имам. Младото или старото поколение са по-зле, понеже знаете, старото поколение, последно поне нашето по-младото поколение Gen Z. Значи, относно тази тема, може да според зависи, защото някои хора казват, младото поколение това, младото поколение това. Обаче всеки е различен по своя си. Прямо себе си, да. Точно така. И според мен е това, че примерно някой се държи по един начин, не е ограмотен и така нататък, но означава, че всички от дадено поколение са такива. И обратното, това, че примерно аз или вие ще кажете, че някой примерно от старото поколение, преди 2000-та година, да кажем, не мисли, не е ограмотен и така нататък, някои са точно обратното. Нали, според мен това е на база всеки индивидуален човек. Да, но коя човек. по-голямата група, която е нефинансово грамотна? Нефинансово грамотна, според мен идва от проблема от миналото поколение, защото те го от миналото... Значи по-възрастните хора. Точно така. Да. От миналото го вкарва в настоящето, което е най-гадното, защото той, примерно възрастните в момента, миналото поколение не са достатъчно добре финансово грамотни, те учат децата си на техните неща и след това техните деца на техните деца и това се предава от поколение на поколение. И затова нашата цел и инициатива е да спрем това нещо в това поколение, за да може ние, нашите връстници, да могат на следващото поколение да предадат тази финансова грамотност. Преди да тръгнем към решението на проблема, откъде идва самия проблем, освен от поколението казахте, но те самите защо са толкова финансово неграмотни? Защото реално това идва и от лично, както ви казах, от личния човек, реално дали иска достатъчно добре да си инвестира парите или да си ги харчи и така нататък. Защото, примерно, аз съм лично така да го кажем по-скрън за човек и не бих хвърлял пари за глупости и така нататък, което се идва лично от човека. Докато, примерно, вие може да не сте така, вие може да сте обратното, да кажем. Аз харесвате... не бих казал, че съм скрънта, да. Да, точно така. Харесвате да си купувате някакви неща, да си пръскате парите наляво и дясно. Най-вероятно и нашия човек зад камерата и той е по същия. И, нали, примерно това е до човека. Дали ще
дали иска да пести пари, дали не иска, дали е скрънза или не скрънза, разбира се, дали е паралия или не, това също много влияе. Да мятаме салфетки в 33 любимото сигурно. Точно така. Знаете за какво И става. после на други ден няма пари да... Няма пари за нищо, Да буквално. си вземе една пица от пред. И общо взете това, всичко си е до човек и до това кой как иска да си разполага с парите. Така, вече към проблема, понеже видяхме откъде идват всички тези проблеми, им пред към решението. Значи, вие правите хем сайт, хем приложение. Как се съвместими, смисъл, какво едното те води към другото, ако ме разбираш какво искам. Реално, ще го почна от начало. Първоначално идеята не беше точно да са сайт и приложения. Първоначално мислихме, тъй като получихме доста съвети от нашата учителка, която ни е като псевдоментор да го наречем, ние си имаме личен ментор на фирмата, тя ни предложи да са две неща, два продукта. Едното да е учебник, другото да е приложение. Обаче, тъй като в България, поне защото ние искаме в България да се разпространим поне на този етап, има само един производител на учебници по предприемачество и това е Образование 5.0, които няма да ни позволи да сме на пазара. Трябва да купим патенти от всичко. Да, и това е така, но и проблема идва, че Образование 5.0 няма да ни позволи да сме на пазара, освен ако не си партнираме с тях. Има Или монопол. Което Да, има не е монопол, много точно опция. така. Благодаря на човека зад камерата. Шаут-аут но за Мартин. Разбира Отново, се, мерси, най-добрият управител в човешки ресурси. И общо взето има монопол на пазара Да. за учебници. И тъй като имахме лична среща с бившия кмет на район Искър, и той ни помогна така и ни насочи това, че учебника може би да ни е към дългосрочните цели. И сега да се срочиме върху приложението и върху сайта. А за това, което ме питахте как едното води към другото, в самия сайт са видеоуроците по финансова грамотност, което първо вие, аз, господина зад камерата също може да прегледа. Ученици на всякакви възрасти и родители, няма значение кой какъв е, може да прегледа. Накрая на самия видеоурок, всички знаем така известните QR кодове, чрез които се влизат в доста сайтове и така нататък. Сканира се и се влиза в самото приложение. А самата цел на приложението ни е за по-малките, тъй като ние мислим, че от по-малка възраст, ако се фане не финансовата грамотност, ще може да се ограмоти докато се завърши даден клас в училище. Затова, примерно, да кажем от учениците от първи до четвърти клас, тъй като те са по-малки, по-трудно ни е в часовете да им отвлече вниманието. Да, разбира се. И те не биха харесвали само суха теория. Затова смятаме, че чрез видеоигра, която ни е самото приложение, ще успеем Видеоигра, това е много иновативно между другото. Точно така. Приложението е тип видеоигра, което съм забравил да спомена. И в самата игра се сканира QR кода чрез самото приложение, влиза се в играта и ви се задават въпроси спрямо видеоурок, който сте изгледали. За сега имаме записани 5-6 видеоурока, като първия може да се погледне и в сайта, в който ще има линк долу в описанието, който може да погледнете. Ще има линк в описанието за Инстаграма на Мартинов и за господин Манков. И на фирмата, Facebook, Instagram, YouTube и така нататък. Така че ако искате да се свържете с тях, може да пишете отдолу на имейла също, понеже знаем, че повечето възрастни хора ползват имейл. Ако искате и имате някакви допълнителни въпроси от подкаста отстрани, може да ги питате. Лично отговарям. Точно така. Относно темата за приложението, сканира се QR кода на самия видеоурок, който в момента видеоурока е бюджет, да вземем като например. И сканира се QR кода, вкарвате в самото приложение и те се задават 10 въпроса за бюджет. Тези въпроси се разбира се в самия видеоурок. Само да кажа, че приложението и сайта са платени, има безплатна като пробен месец да го наречем. В самия сайт има ценоразпис, разбира се. Като в един от плановете, те са 3 общо, за 10, за 30 и за 50 лева. 50 лева може да звучи много, но това също така е и като премиум и за приложението, защото нещо и самото време, приложение. 50 лева... Да, не са наистина много пари, но за някои хора може да са много, за някои, но не са много. Разбира се, имаме да преди всички възрастови граници. Видеоуроци чух, което ми направи впечатление как се става целият процес с този видеоурок. Много ми е интересно. Значи видеоуроци се запишват от колежката на нашия управител на човешки ресурси, Габриела Янева. Може шаут-аут за нея. Тя е нашия човек и глас за самите видеоуроци. За сега има записани, както ви казах, 5-6. В момента записвам още.
до момента, в който ще представим цялото това нещо на хората, ще стане един вид глобално, ще са около 10, максимум 15 в най-добрия случай. Тези клипчета в сайта или в приложението са? В сайта са, също така в линка, който вие ще оставите долу в описанието за YouTube, там също може да се гледат, ако някой не му се занимава да влиза в сайта. Видеото горе-долу какво представлява? В смисъл анимация ли е или... Ами да, анимирано е, защото, както ви казах, таргет групата ни или целевата група, така да наречем на български язик, е от първи клас. И сме го направили, някои видеоуроци са по-така детски да ги наречеме, по-забавни са, не са много дълги, максимум до 5 минути, 10 в най-лошия случай. И са подходящи за всяки връсти, защото това е, извинявам се, интерактивни са, така доста като натурални са един вид, така да го наречеме. Няма много пипания по тях. И не мисля, че някой човек би му направил впечатление спрямо това как е самото представане на видеоурока. То също, разбира се, прави впечатление. Но все пак няма се лъжим. Ние сме тук да се ограмотиме по финансова грамотност. И това е основното нещо, което ни интересува самите видеоуроци. Ние сме се погрижили за това да покриеме всяка тема реално за дадения видеоурок. Мислите ли, че по този начин с сайт и с приложение наистина ще постигнете вашите цели, а особено нали, финансовото грамотяване? Ами надяваме се, защото не много хора реално са го правили това. И така е. Конкуренцията ни реално, което са другите фирми, само едната от съседния клас се занимава с приложение, а ние също сме с приложение, обаче други две фирми не са. Докато ние сме и с приложение, и с сайт. Модерни сме. Точно така. Модерни сме, което са две доста различни неща. За конкуренцията относно това, както как дали ще справяме, не мисля, че ще има такава, защото съседната фирма, не знам дали бях ви споменал за това, но сега ще ви спомена. Те правят пелети. Пелети? Да, от кафена от тайка. 21 век пелети правят. Точно така. От кафена от тайка, което не е най-добро. Даже идеята е напълно абсурдна, ако питате мен. Извинявам се, кажете пак от какво се правят? От кафена от тайка и кюспе. Аз съм без коментар за това нещо. Не мисля, че някой тук би си купил пелети, направени от това нещо. Ние сме 21 нещо век. стъпка напред е стъпка назад. Да, и аз така бих казал. Ние сме 21 век, ползваме климатици, смисъл. Дори на село аз, баба ми се е купила климатик вече. Точно така. Всеки един от нас ползва климатик вече и според мен такива неща са напълно безмислени. А и като сме си говорили с ученици и учители от самото училище, те сказали, че такова нещо се прави за четвърта година подред. Четвърта година подред се правят пелети. Странно. Което за мен това, че те се измисли това нещо е доста абсурдно така. Не е иновативно със сигурност. Въобще не е иновативно. И затова ние спряхме на нещо по-иновативно, тъй като знаете, че времената се стават по-модерни, по-съвременни, технологията се развива и така нататък, информационните технологии също. И затова решихме ние да сме една крачка напред, не назаде, както другата фирма, както казахте. Няма да хейтиме повече другата. Не, няма повече, стига толкова. Хората разбраха. Решихме да сме една крачка напред с технологията, модерни. Както вече знаете, в доста голяма част от училищата се пускат интерактивни дъски, на които учениците да се образуват, вече старите дъски ги няма. Сменят се дъските, и нещата се усъвременяват и стават по-модерни. Как си представяте учебния процес да се случва в училище? Реално ще ви го визуализирам, както аз самия си го представям. Учениците седнали, учителката влиза, казва им нещо се образуваме по финансова грамотност. Примерно това ще е като специален предмет или примерно в часа на класа нещо и пуска им видеоурока на дъската. Изгледат видеоурок примерно 10 минути. Тоест нещо като учи се. Точно така. Това видео не е спонсорирано от учи се. Учи се, не работим с вас, вие сте ни конкуренция. И пуска се самия видеоурок, изглежда се, след това се пуска самата игра като Kahoot. Kahoot също не спонсорираме, ние сме също сами конкуренция за приложението. Като Kahoot, влиза се и с учениците играят като игра. Това ще е съревнования за тях, за да може да се... Примерно, ако някой го е яд, че другия е изкарал по-висока оценка или повече точки, да иска да учи повече и така нататък. Значи вие планирате по този начин да грабнете малките. Точно така, че съревнования между тях и това, кой знае повече и кой не, ще помогне те да се образоват. Това е много хубаво, защото възрастните хора ще кажат, нали, този малки не иска да учи, за какво е, ще каже, виж го Станчо от съседния клас, той знае, ти точно не знаеш. Така. Да, когато и това нещо, когато родителите използват сравнение между някое друго дете и човек вътрешно нещо го чувърка и го дразни, по този начин ще може да насърчиме да учат повече. И относно да добавя, не знам дали споменах, за платената версия на приложението,
когато... Да, казахте за цените. Да, за цените, но има и специални, така да го наречем като предимства в самото приложение, когато Колкото го повече платите. плащаш, толкова по-хубави неща получаваш, предполагам. Да, точно, нещо такова е, да. Когато, примерно, платите повече пари, до повече видеоуроци, индивидуални уроци също така ще може с наши колеги, примерно с нашия човек от човешки ресурси, управителя, ще може да се видите Отново индивидуално. шаут за Мартин. Разбира се, за трети път за щастие. Примерно с неговата колежка Габриела също се може да се видите. Отново Шаут-аут и за нея Янева. на индивидуални уроци, които тя може да ви обясни допълнително. Разбира се, това се заплаща се пак. Няма как. И другото нещо е, че в самото приложение също се заплаща и се получават като бонуси, когато дадено дете или човек, няма значение, отговори правилно на въпроса, получава точки. Когато отговори грешно, не получава точки. Но когато получи тези точки, може да си купи като един вид подсказки, примерно 50 на 50, помощ от публиката, ако сте играли Тривиадор, примерно дава ви жокери и такива неща, ако се сещате. С платената версия може да получавате повече точки и отделно, че на месечна база с това колко сте бил лоялен към нас и към приложението сте го плащали всеки месец, ще получавате повече точки и бонус. Учителката ви, какво мисли в момента за идеята? Значи, учителката ни, Ели Руменова, шаут-аут и за нея, разбира се. Ели Руменова, разбира се. Ами тя е малко така по-скептична към нас и към нашата фирма и към дейността, която извършваме ние. Доста така получаваме хейт, което доста от хората използват. За хората, които не знаят какво е хейт, когато не харесваш нещо. Точно така, не се харесва, лоши неща се говорят само. Не сме фаворити. Не сме фаворити, да. Имаме чувство, тя си харесва някои от другите фирми, но нали знаете, който сме последен, си сме най-добре. Така, защо мислите така? Това е много хубава идея. За младите и възрастните хора да ги ограмотите финансово е много важно. Както вие казахте, много хора не са финансово грамотни и сега вие може да ги научите. Защо тя да не харесва идеята? Ами защото реално това са лични предпочитания, но и реално другите идеи, нека ви споделя и за тях, как вече знаете за пелетите. Идеите от съседния клас са сайт за диабетици и за заболявания и това какво човек може да яде. Това също е хубаво поддържа. И това е една от тяхните идеи. Другата идея е на една от Б клас. Няма да ви казвам. Няма да казвам името. Няма да шаутаутваме чужди фирми. Те правят дифузър. Дифузър. Да, примерно представете, от интернет, ако напишете дифузър, веднага ще ви излезе. Да, може да сложиме снимчица да го видите вие. За какво става на въпрос? Това нещо се пълни с течност, която се слага, примерно, да кажем, го слагате на някакъв шкаф, тарафт или нещо. И това изпуска, примерно, газ с мириса, да кажем, на лавандула, на някакво цвет и така нататък. И поне по лични мои впечатления, това, което сме си говорили с нашата учителка, съм забелязал, че тя харесва доста повече тяхната фирма, което мен ме навежда мисълта, че тя предпочита в тях да мирише хубаво, отколкото поколението да е ограмотено и децата, което за мен е доста абсурдно, ако питате, нали, мене много, и другите хора. Далечно погледнато, по-скоро явно как работят и харесва повече, но наистина... Ами, според мен това са вече на лична база симпатии. Според мен трябва да омалважаваме всичко. Примерно, всеки си има, примерно сега те с това, което са направили за да мириш по-хубаво. Те също си имат някакви идея, примерно, че някои хора мирише много зле, като влезеш иска да мирише хубаво, което така е важно. Да. Първото впечатление, знаете, че е важно. Точно така. Но не е нещо иновативно, особено, понеже мисля, че всички може да влезем в Тему или в Shein. Точно така, да, в тези китайски сайтове. Shein, там как го наричат. Точно така, да. Да си купиме дифузър за такъв, нали, то се води дифузър. Дифузър, точно така, да. За 5 лева, което... не знам да питам ли за цената. Между 20 и 30 лева, не повече. Което... Това е доста прекалено, ако питате мене. Да. България, реално на пазара ще го намериш за 20 лева. Да бъдем чести. Да. Както и да е. Китайския за 5 лева. Да, и това го има. В китайските сайта е още по-малко пари. Много ми е интересно. Казахме за учителката ви, че тя предпочита, нали, другите фирми. Точно така. Когато завършите всичко, предполагам, че в края на учебната година фирмите приключват. Да. Нали така? Точно така. Когато всичко свърши, когато вие оцелите вашите очаквания, според вас госпожата тогава ще ви хареса ли повече? Според мен тя така ни прави, защото и аз и човека зад камерата е Мартин Умов. Отново шаут-аут и за него отново. Мартин Умов. Понякога
се легавиме малко или много в часовете, не приемаме нещата на толкова несериозно, колкото трябва. И тя може би, защото вижда някакъв потенциал и развитие в нас, в нашата фирма идея, но просто ние понякога се легавиме, нали, всеки се легави, но може би на моменти прекаляваме наистина, не вземе нещата толкова несериозно. И тя може би по този начин се опита да ни вкара в правия път, така да речеме, да си вървим по релсите, както викат старите хора, и да си свършим работа както трябва. Защото наистина мисля, че, както вие казахте, идеята наистина е много добра, иновативна, нещо, което не е съществувало с технологията, е съвременно е. Наистина... Кога ще излезе? Кога ще излезе приложението? Значи официално, така го наречем, релиза или дата, на която ще се появи, дата, на която ще излезе самото приложение. Да, сме много да, точно така. Е април месец, но в момента другия месец министъра на образованието на България ще идва в нашето училище и ние трябва да му представим нашата идея. За това как ще работи сайта ни, приложението и също така нещо, което се доразработва и не е нещо, което сме решили още дали напълно сега да пуснем или в дългосрочни цели, е VR образование. VR образование. Това вече е най-иновативното. Това вече е наистина нещо ново и е доста така трудно за направа. В момента ние разработваме го, лично ние не сме плащали на друг човек. Виждате ли, те правят VR образование. Точно така. Министерството на образованието малко да се активизира. Да видят тези млади момчета от училище какво правят. Да ни финансират. Да ни финансират, поне ние ще си разработим идеята. И за сега добре върват нещата. Ние си правим всичко, и сайта, и VR-а. Надяваме се до датата, на която ще обявим приложението и сайта, да е готов и VR-а, да го представиме. И се надяваме да има така по-голяма аудитория, защото това ще е наистина нещо ново и в самите училища, реално. Така е. Не е виждано до сега. За което се надяваме да привлечем и голяма група от хора по този начин. С нещо съвсем ново. Учениците са ви главната група. И защото, примерно, не мисля, че някой не би искал примерно да сложи VR очила, за да се потопи в някакво такова изживяване. Да, разбира се, ще е като тип игра, но ще е образователно, защото реално никой не иска да седне в тях начина пред един учебник и да чете суха материя постоянно, защото това не е хубаво. Понякога трябва и на практика и чрез по някакви такива интерактивни начини, които да ти стимулират още повече самата мозъчна дейност и да почнеш да мислиш още повече и да искаш да учиш. Това не е целта. Говорим по финансовата грамотност с парите, как се справяте? В смисъл, колко ви е бюджета, така да кажем? Значи, ние сме ООД. Грубо. Грубо, ООД сме, имаме привлечен капитал от дяловете. Той реално не е привлечен, ами си е собствен дял на съдружниците във фирмата. Грубо казано към 500 лева, което не е много реално. Не е много, но е достатъчно да стартираш. Достатъчно е, да. И реално за парите, които имаме в момента и дейността, която сме извършили вече, или поне се извършили, сме наистина много добре. Това е много хубаво. С парите пак в момента те ви достигат, но ако ви трябва повече, примерно вие правите и приложение и сайт, сайтът трябва да се поддържа. И приложението също, да. Как преди да пуснете въобще едно от двете, да е платено, нали, ще почнете да правите пари? Реално, пари да почнем да правим преди да сме пуснали сайт и приложението, няма как да стане. И аз мисля, че няма да стане. Няма как да стане, това е един минус така. На минус. За в момента сме до някъде на минус, защото не може да си избием парите, които сме вложили в самото нещо. Но тъй като имаме познати хора, нали, нашия човек Иван, шаут-аут и за него. Шаут-аут за Ванката. Най-великия. Много любов. Много любов за него, всичко най-хубаво, велик човек. Студио снимаме в неговото студио в момента. Разбира се, в студиото му, тук сме правили сайта, VR тук се занимава, разбира се. Той ще ни предостави доста голяма част от нещата, примерно хостинга на самия сайт може да се вземе от него, VR очилата може да се вземат от него и доста голяма част от нещата като услуга за наша помощ към него, той ни връща. Значи, главен партньор. Това е нашия партньор. Да помагат горе-долу в момента да осъществите, докато стигнете до печалба. Точно така, да. Тук може да кажем също, че е много важно, в момента говорим даже за финансовата грамотност, не може без да инвестираш да очакваш да имаш някакви доходи. Мисъл, не можеш да очакваш да седиш във вас, така както аз съм седнал по цял ден и да идват пари просто. Трябва да поемаш риск. Трябва да... Не трябва думи, а трябва действия. Един Точно велик така. човек го е казал. Точно Винаги. Добре, аз имам един последен като въпрос към вас.
В момента в училището всичко това се случва, учителката подкрепя, не подкрепя, няма значение. Как едни момчета от училище решават, че искат да ограмотят цяло поколение, даже над поколение и го правят по иновативен, игрив дори начин. Как въобще всичко дойде това нещо в вас? Мисъл, не може да сте седнали, просто си казали и това ще го направим. Трябва да има някакъв личен мотив, според мен. Да, реално това, което казахте, въобще не сме седнали така да го говорим или нещо, да обсъждаме или примерно да сме казали, нещо поколение, да си какво що. Не, реално повече неща станаха на лична база и преценка, тъй като има някои хора и от нашата фирма и от другата фирма, които не са добре финансово грамотни. Спрямо примерно вас, мен, господина зад камерата, разбира се. Да. И ние решихме, че на тези години просто не е нормално това нещо да се случва, защото някои от тях даже вече и работят. Не казвам, че работил съм аз, но в момента не, разбира се. Всички мисля, че трябва да сме работили по тази възраст. Работил съм и пари трудно се изкарват, обаче много лесно се харчат. това да. Много лесно се харчат. И съм видял, че и хора от фирмата, и хора от другата фирма, от другия клас, няма значение, си пръскат парите така. За нищо. А те работят и пак нямат пари. Изкарват си някакви прилични пари за техните години, защото все пак няма как да почнем от, примерно, шеф на фирма, компания и така нататък. Разбира се, почва се отдолу нагоре. Винаги трябва, има си винаги като скала, като... Точно така. Не мога да меря точно думи, но винаги трябва отдолу да тръгнеш загоре. Не може винаги се гради. Веднага нагоре. Да. Не става така. Никога, а пък ако си горе, трябва да се задържиш, защото мога да паднеш. Точно така. Да го кажем също това. Мен беше ми изключително приятно да водя този разговор с теб. Благодаря ви, че ме поканихте. Момчето с камерата отново Мартин Шаут-аут Мартин Умов, за училището на човешки ресурси. Той е човека. Мерси много. Имате ли някакви последни думи, които иска да се обърнете към хората, към аудиторията, учениците, учителите? Като последни думи и финални, така, да ги наречем мотивиращи за новото поколение, мога да кажа само това, че осъзнаваме какъв е проблема с вас и за това какво ви дразни или какво не ви дразни и така нататък относно финансовата грамотност. И аз като управител на тази фирма ще поема отговорността да ви образовам по начина, по който ние можем, за да може вие да боравите по-добре с парите си и вашите лични средства. Много силни думи. Благодаря, че ни гледахте. Това беше подкаст, нали, отново казвам с Никола Банков за неговата онлайн образователна идея, така да го съкратя, за да не става твърде дълго аутрото. Отново благодаря, че бяхте днеска. Беше много приятно за разговора. Момчето зад кадъра, винаги. И нова райс. И нова райс. Лек ден.